¿Aló? Сега да ги сложим тия неща. Пусна ли севера? Чакай. Да, сега. Ко чакай, гледаш тракторчета в YouTube. Не, гледам дали мога да променя цената от самата игра, не от мод. Би трябвало да не можеш. Би трябвало да мога ли? Да, в... Първо на някакъв трактор ли? В файловите му. Да, бе. Ето ги катарите. Катарите. Сафе старте континентален. Много газ даваш. Защо няма... Към що спряха парите? Парата търси. Пак аз купих едно за човек, какво става? Ето го сканя. Слизаш ли да? Има препирай. Защото ще има тук бойща. Коньовища водят. Не, питам да ще задам, защото нали забива. Коньовища водят, тук ще са правим цигански истории. Зелена е. Колкото е зелена. Минус, когато станат 0 или ще фалираме, просто ще умрем.
Ние ще станем минус май. Аз натяфам се. В противен случай... Хайде, повзимай се, бе. И са мърдат са... Дай че му пише. Може да му бягам. Да, идеята ми е да закарам и двете комбайни там. Защото купих... А, аз какво ще правиш? Защото ние купих такова... Катар. Катар купих. Ама, не знам дали ще съберат ли. Ай, давай, качвай. Сега си писал. Внимавай, само си. Е, това е невъзможно. А, крашна! Не, движи се, да. Не, крашна. Грата. А, пет са ние как са, е. Да долу не да гледам от ние така аз. Тя са мачса като доктор. Не, да пада, става. Чукен. Нека. Ей, ще гляма по теме. Рунгел, вие това си рунгел глас. Искат сме с малка път. Няма да се не бъдам. Не това. Пусти котка, да е. Котката пусти. Тя ще не запустрига. Йо, нека се смея, ти ми тук. Тук се смея, човек. Това е нещо нормално да си му бръснат или да постригам. Но толкова прък. Аз бръм петка с рапъл. Чек има толкова прък, дек не са бръснат, не са стрижат. Ти още не слязвам, аз се чуеш плъс. Може да помбаме. Ва, ти ги качи! Не, тя си е запарена. Защото нали, отцепнах там, забравих, първо да си импровизира. Аз ще идвам да те навигирам. Не бе, ти не ми кажеш, че ще качели. Не, аз само искам да гледам. Остави някакъв палк, искаш ли качва, нямам проблем. Ама вярно, то знам. Минус 1 долар на пет. Трябва да пусна снимачния екип. Така, е, сега да види. Ради, да. Да, път взе, че се качи. Сега, дай още малко. Сега, сега, сега. Идеята ми е друга. Чакай, не пипай камиона. Пипай.
Ма няма да стане тема. Ние няма да стане, качиш. Не, идеята ми настрани, разбира се, няма. Качи, качи настрани. Магазина ли? А, падна! Да, на цвик икса. Сега тръгва. Тъж пушашка да се върна. Ей, да е сме. Тя колко е бързо. Кара я бам, защото ти първо си. На първа степен. Като цял най-покрай това спеца, нещо там за седнеш, помните ми как са много. Там време, като пресениш по спина това. С пейдж up и пейдж down, може контролер скоростта на. Аз съм на това на първа степен там с 10-9 или някъде, пък съм с вулан, мога да си дам колко да дам сега със себе. Ама ние двете ли ще продаваме? Да, да я вземем, да. Мога да директно с комбайната, но не. Не е интересно. Е, повече гори комбайна. Не знам. Така, гледай, тук какво е широко. Влязо чак по тремаркет. Веоса! Едното събира 50 тона, май другото 20. Люто. Е, сега вече мода. Маршрува. Скъпо. Абе, изчезвай са. Чакай, чакай. Ах, тези двоите го. Там мога да караш, карай отстрани. Ян съм малко. Ето, които тук са затоварили на права, а тук няма да направи. Не бе, не чувай там, бе, човек. Спирай там да седна, че те са не бъде. Беше как е. Да, това е идея. Ало, красно. Как?
Ало! Оф, то пък ме изкарал от сервера! Чуть му мъд разна тази игра. Пък как с паркировка? Ми, устаяш го, аз го на месте. Не го попай сега ти пак. Не го. Няма. Не, защото... Планета е абсурдно. Ма не, аз ще го скарам на пътя, чакай. Кое се карва, кое се карва? Чакай, не пипай нищо. Скарвам кон. Кон, бе. Ей, чуй, ти че ми спова. И разбрах, че като говоря по-силно, такова се дига нагоре, тъй че трябва да почна да кръщя след малко. Свърша салфетки в моята стая. Но мързата я взема. Направи си това. Тя едва са побрат човек с комбайна тук до това. От, до магазина. Не знам как ще са мина. Ма къде не може да... няма да може да изкараш от това. Не, става въпрос, нали тук до магазина има такива парапетли, които... Това са аксиици. А по-брат това няма някакви дървета. Мина някакви сантиметри. Я е сега. Чакай там да видим какво правиш. В сървъра съм. Нарочно го измислих малко по-напред да... Не, аз съм над тебе. Ку-ку. Мале, ти ли ще го паркираш? Да, бе. Чакай, да видя дали това снима ли какво прави тук. Не, то голямата работа. Това прикорди. Не, защото ми са пъгнаха ми са рекординга. Дали толкова пъга? Айде. Няма моя да мине. Ами знаеш какво? Ти дай назад, дай назад. Тук ти някъде чисто така ще толкова с камиона до там. Са бой. Ай. Сиди, иди, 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 накрив се. Предвидай, не, не, спадай друга. Ама да падва с кое? 6, 3. Чакай, не купай. Не, той да. Удри как са. Не мое тръгне, бе. Няма мое, аз не давам газ. Защото няма мое минимум тук. Не, ще мине сега. Малко по-натам. Да. Казвай ми до саксията колко място. Надесно, давай надесно само. Оп, оп, оп. Сам правен маневр. Давай, давай, сам ляв. Аз съм правен маневрист, бе. А, правен съм маневристно тук. Не бе, минава, минава. Дай наляво, ля. А, вх. Ами, да. Мерк. То пак всъщност аз мога да закарам, тъй че няма смисъл. Чакай, хик се удри. Чакай. А, минава бе, аз мислям, че не минава. Всичко е 6. Та. Сай. Внимай на самочувствието, бе. Гадното е, че на комбайната на камерата е една така по-нависоко. Да, и на камиона като надежда гледаш точно отзади, като втора камера на ета съдно. Да, била там, май. Там беше табила, сега я видях. Ти забравиш, че имаш кремарки, бе? Аз съм забравил, че на ремарки, аз забравя, че има табела. Това да гледаш точно от задни ремарки, ето. Това е гадното. Разбрали, ма? Моля? Не можеш да го гледаш от задни, като на втора камера на това, на... Е, но можеш камиона да гледаш. А? Но можеш камиона... Ага. И все пак камиона отделно от ремаркито. Аз сега гледам отвътре, да знаеш. Да вкривай малко.
Какво прави? То сега няма тук къде да са блъснете, че сега само спирам някъде. Е. На другата скани, дето е това бордовата, има камера отзад, бе. Да, се видях като паркираш. Абе, тук спускай. А що не спусна? Тя трябва контакт да има. Няма наблюдал. Ти колко смело я, бач, съм каааааас. Чакам едно. Айде, 13% на назад. Какво бързо да не? Тя му не тук сгори, бач, там. Чакам на едно, тя се стои за 6, ама. Да, я махнем сега тази, качва. Това е тук да ръчкаш. Къде да я докарам тази кани? Аз ще оправя. Сигурна ли? Чакай, ако мога паркирам, тя мога да вър. Къде втиваш? Идвай да ръчкаш тук. Къде ще правя бой? Латка, бе. Латка. Бой. Где си, латка? Сега. Къде съм аз? Има 3 см слабост. Маневри са малко. А само ли писта, бе? Не, е то страх при едва дърпа. Опен, Роб, опен, Роб. Ей, запитах, май. Само нека. Да, не сме съм на стой. Е, да, като се качи пинга си. Не тегнем. Да, аз не тегнем. Не е скоро. Да, аз мам. Да,
Колко процент е на това? 13. Трана. Колко тона? Не да става толкова бавно. Нищо няма пуснато. Ба! Очакай, овцето имат лядини. А, днеска аз ми напишал, бе. Има 15 яца. Мене. Ама дойдат, дойдат. Ау. Чук, аз мога да играя, то знаеш как съм бил. Бе, като гледам, литна чак в дървото. И да, това е така, ама аз мога да играя. Виж, сега няма за следното. Сега как се излъпи на това дърво? Дом да помага. Излезна. Излезна. Колко процента? 25? Ами не, 13 и 16. А. Знаеш какво ще направиш? Излезна от играта, ще затворя скайпа. И ще рестартирам и компютъра и рутера. И ще пиша в Steam-а да звъниш пак, като се оправят. Либе! Чук та бе! Защото ни отговаряш, пък говориш за някакво край, не съм ни да тукай. Ба. Thank you.
Тони Дон. Козвани така. Ало? Вау. Шакай, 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 шакай. Е, сега ще звънкаш пак се. Като виж, че съм на линия, пак звънка. Ти ли ще звъниш сега си? Ми аз звъннах, то се та. А, ще падне нета. А, не мога разбирам това. А кто за качената ремаркет на ремаркет? Ремаркет. Тези долита, който ги измисля да ходи да са... Кои? Долитата. Никога за него? Викам, че долита да са много гадни. Ааа, какво ще аз да тъпи там? Са прахи. Да, са прахи. Ние в първо начало само и най-нива да имаме. Не трябва да имаме още и на... Чакай, приятел на Даня. Имаме една, кой искаш. Върх, имаме втора. Ти съдиш, аз жена. Аз жена, ти съдиш. А, той има една. Значи към хитро се отпреди да рече на трактора да сложиш да речем култиватора от взели сиялката. До култиватор къде? Ко? До култиватор е мой фил отпреди, бе. Ами, си към някакви цикъни неща, дето мога да влядат преди. А пак боли кръг. Аз съм инсталиран туда клей на комбайната. Както бях показал, казал за това, комбайната отпреди жени, отзади с балника, те прави бали. Ами да, това може да правим. Ако се закачи се. Ами да, ако не направо култиватор, че... А, ти закачи тук, какво правиш, защото чуех тук? Ти е закачил трактора, маркета. А, ти си докарал виното. Ако трябваш да се... Сега. А ти снимаш ли?
имам жетон с комбайн. Да, чек мога да чуя да говориш, даже ако стоя с колко нам ще... Ти се чуваш някакво тихо, пък съм усилен от моите. Играта е намалена 30%, представя си играта на 100. Мале, забивайте. Гръмни! Абе, ще искам най-вече супер пишечка клавиатура, защото се купувам това на клавиатурата на билото и сега купувам далеч от компютъра и стоя за пикетичка на много пишечка. Значи аз стоя на 20 санта от микро 30 санта. Аз ще на 20 дни и нищо не съм пети това да се добре. Няма сега в това, че бях дали как аз правя. Да, аз не правя сега гледам тук, да, леко. Да, ма тук е за купиган. Тири маркет, не знам къде трябва да се кой с него. Някакво страшно правя пък. Колата, сервизата, кола да мога да прикупи. Знам кой ще правим. Ти е наш пак спусал. Някой спуска Wi-Fi. Пусна ти Wi-Fi. Пускат с Wi-Fi, остал, пусна. Пусна. Това пак трябва пусна. Излезе. Ми да, то ме изкара, няма да се излезна. Няма да снимам сега. Да видя дали трябва да е по-добре. Не, да снимате някакъв шок. Не, аз просто идеш, защото един почна да снимам, крачвам играта. След това почнах да снимам, нещо друго става. И след това сутринта и почнах да снимам крашка игра. Те нещо се счупи, се бъгни, ще ръкни, ще фръкни. Счупи на работа. Знаеш кой искам? Знаеш ли как кой искам? Да се гръмниш ли? Нещо подобно. Интернета пак се е бавал.
Как можеш на Wi-Fi ли че? А? На Wi-Fi ли? Еми да. Плащаш си за Wi-Fi ли? Ти кабел ли са? Туши бе! Папката на кабела и трябва да има пък от сега да ми дава през стигните и някакви руки и някакви шлезни. Какво са те пак ще такова да намериш паролата и си имаш безплатен? Какво? Имам по-добре да си намериш парола и да имаш безплатен интернет. Аааа, знаеш ли съм правил безплатен? Тоест, не така имаш паролата безплатен интернет. Абе, вечерам съм месеца до в пола, защото съм тон тера там. Интернета фалши, ама сега не е той просто. То част от сне е някакъв много бъдно. Тия часа не е по-точно, защото към 6-7 часа ще е ден. Айде, падай, ма. Не трактора, не трактора.
А, колелата се въртят, бе. Джони! Ало! Маймун! Абе, какво правиш тук с този сервис, карма, хай са? А, де ма виждаш това? А, виж, удари се вижда това. Ще е пълно, бе, към на продължа. О, че фърга, ама. Ще ме отцапам. На 80% ли? На 35. Ко? А то горе е пълно. А, пълно то, има още. Искам да играя OMS. Еми, играй бе, но там няма мултиплеер. Краш, ба. Викам, че там няма мултиплеер. Да, не, да, фирма не мисли да бади OMS 3 с мултиплеер. Чакай, те още OMS 2 не са оправили. Ти няма да... А, ба, ми с колата, че и жена е зайния. А, ти виждаш ли? Хубаво, че видях, че ти кажа, аз не виждам. Че сервис караш... За кого спираш, бе? Що през страх? Аз ще качам малко. Ай, си, как качаш? Ай, си, си. Ай, си, си. Искам да се пусна... Музичка, така малко рок, мод, метал, метал. Ми пусни се от телевизора, а от телефона. А, нямам ни качени песни. Брат ти, радио, или то няма радио? Няма ти пърско радио рок, съм намерял за моя град. Да, то е вярно. Ти това с големия остров, пък ми намеря едно радиото само за два града. Ами, то останалото не е населено, сигурно, за това. Е, ние сме в столицата, пък то ние ни фаща столицата. Кома, какво правиш ти, ма? Ааа, прозявам се. Човек лагна. Да, защото закупувах. Кокориго! Кокориго! Еге, аз съм минал половинта нива, пък още съм на 47%. На колко тони? Почти 10. 9, 7, 9 и 80. 9 тона и 800. Съм на 49.
9 тона и 10 тона ще съм на 50%. Да, 10 тона на 50% съм бил общо 20 тона. Това е хубаво, защото тази компания ангажира само един човек. Защото другите ни трябва един с трактор за да тра-та-та-та-та-та покрай тебе там. Като малко се мечтаях е те да играе такива игри, фарминг е такива игри, мултиплеер. Всяка не е ниче разбирам нещо, но... Ма как малко това биш мечтата, че като играе там някакъв CS, някакви... Да,
Да, е победен аз. Какво ще е компютъра, отворя? Ще трябва да фарме на фото. Да, няма. Ало ти са с камаза ли? Купи по-голям компютър, да може да се занимаваш по тези цена. Чек, виж камаза колко е мала сред нея скутай. Та е жена, ей! Я... изкарай тръбата. Не може, не е някакъв да ти мене. Изкарай тръбата. Всички е така стани. Изкарай тръбата. Да, само не си пускай фарми и тия е работи, като събива играта, защото става къс. Просто трябва ние с какво неща избягваме за друга ни това е там да я възприем да ги правим. Ние било като си пускаш фармите и тези неща е това да забива. Е, сега нещо пусна, нещо да прави. Просто тези неща, дето забива играта, трябва да не ги правим. Да, трябва да пускаме фармите и тези къзлея, къде ги да я забива, защото видя какво става от една кръпка на диета. Смарай тръбата. Не! Аде, бе, са... Айде! Къде е строй? Айде да ти ги са бъде. Чик, там. Къде е чуеш? О! Майко, ти дай па! Аз към къде чуеш? От так за актрис. Твори интернет май не е като прямо и по-още. Жигте е пуснал проснокачка и сега се отвори прозореца и се чисти прозореца с проснокачката. Умник. Абе, ти да не да теглиш нещо. Нищо не тегля. Освен скайп, друго не съм влязал. И аз тег. Защото и твой интернет някъде отваря за това крашването и... Ах. Добре, какво толкова може да си едно спок? Какво? Останаха 2%, чакай. Той ли, то с към аз напълни 15, то най-на 60% е, как си? Да, и оставаха ми 2% още, дай задното на мъртки. А, не бе, то... Това... Бъзър дей на мъркет. Ай, не слушай, тя. Не прибирай, човек. Хубаво, айди. Така правят принципа. Правят ти, ти мога да стигнеш по-отрън, бе. Така да сме опасно. Карай си. Аз карам с 5-6 минути там някъде. Компромат,
игри. Нямаше. А, пътей, да го ще А, крашна! Да мале сега крашна. Който си крашва играта, не е толкова си черпнете. Къде да е паркиран този комбайна? По средата. Да, в момента използвам 3,70 гигабайта RAM. А откъде? А, господ знае. Я да вида камачето. А, в момента. Да направи един тест с камачето. И какво ще правиш с него? Само да дам малко напред назад. Що пада в супа си? Защото играта е шупена. Ама, не мали. Я не мога да се отваря нещо. А, това бе, там в кабините ма. Сервизирам го! Застани до кабината, още го правиш. Застани там. Къде си бе? Тук! Не ти виждам никога. Ето ма! А, да. Стани да направя снимка. Абе, добре. Ами той двамата трябва да го прави. Камаз. Абе. Абе, чакай. Надолу с главата. Значи бабата ме голяма работа. Кошка е. Бабата ме голяма работа. Да. Абе, човек, ще чупиш нещо. Как си натварен? А, сто се вътре, камаза. Загател беше, за. Айде, сега ти го давам да го шофируваш. Айде, че продавай. Аз какво направя? Към аз какво искаш, трябва да се мъчиш. Обаче, сърли там е един парцал горе, колко да запълна да сакаете покрит това. То пада в песа ги. Ария! Така на майка ми вие 4 душен карман, майка е по-добра по това. Бърви ти казвам. А, а, това знам тук, как просто съм проверил цените, къде съм.
А, има един... А, на мутокарчето има един палец на натваря или на... Не. Сто? Сто, то още не трябва да ме натваря. Кога трябва да се отваря? Така това пълно на 100% като е... Това. Какво? На 100% като е пълен. То къде пише на колко? Цъкаш и отиваш където пише, където има 5 страници, отиваш на четвърта. Отсъкаш? Цъкаш и. Ай! Ай! Ай, добре, айде. Отиваш на стъп... На... Където има 5 страници. А, те тук как се сменяха? Де бе? Там дето отивам на и дето има 5 страници, как се сменят страниците. Де бе? И отивам на четвъртата, пише, че е на 0%. А, при мен пише на 23. Сега ще видя, къде беше... Флор мила. Ай. Упс. Сега какво ще правим? Ще намерим за бой. Я ти е стандарт сканинка. Нещо е щупала тази игра. А, ти скипал много неща, бе. Купил си! Купил си! Купил си! Ай, трактор! Так.
Дарнета ли ще съдим? Дали помниш какъв бъдър беше това мук за дървета? Сега кой би съдим? Или ти ли да съдим дървета, ще спрем да се занимаваме с ферма? Дали аз съдим да бъдам? До кога? Тото няма смисъл. И ще спрем да се занимаваме с ферма, тук да съдим дървета. Значи трябва да продадем всички комбайни и такива работи, които са. Няма смисъл на фарминг, ако се надо 2015 да има... Няма скажа, защото ние миналия път не те направихме за съдихме дървета и ние само с това занимахме. Да го разучим? Какво да разучим? Ние само това правихме. Да е много мрънка, рече. Няма скажа, че ще точно. Джон Дира Промптон. С? Не повече бояри, по-реално бояри. Аааа. Не виж, ако скажу, там дето са пете страници в хората. Така да разберем, кои са. Табела някъде нещо. Чудно с тези сериозни как става работата. С разпорията ми. Поемаш ми как става работа? Ми разпорението как става? А, не знам. Само ресторан. На динър, това на вечерята пише динър. А място. Май, клиента ми е друг. О, е! Трябва да получим 10 000 и 300.
то на страни такова там е. Познах, бе. 10291 пишал. И сега какво правим? Много бързо. А, коя работа? Ами ти жениш, аз правя всичко там. Ами ти само на камиончета бага, само жених съдя и така, само в надимата дреме, тей че. Ти ту косиш трева, не, друго ти се разнообразяваш, аз ко вам на тази нива стоял, като си почнали. Аз ти казвам да правиш друго, а не, нищо. Ами не, какво друго да правя? Може, няма. Може да се. Те, да съдя с уни дребното, те ще са ти 2 часа, ще ми писам да играеш за това игра. Добре, култивирай се. Пачелино е също. Друг начин ще не е да дреем цял ден на една лига. Човек, това е бъгнало и още изсипваш. Камаза се е бъгнал и още изсипваш, сега ще имам да видиш. Не, влез, може се оправи. А, не, изсипваш. Човек, няма оправи. Парички. Няма пари, не. Какво правиш при мен, бе? Ти къде си, бе? Няма нещо, чак тук се чутва, че изгася. А, кой се направи ти?
са направени. Нали знаеш на Аутпутите, как няма слад някакви да се движат такива. Кое на къде? На Аутпутите. Как слад нещо като Омарин, където като клапа се получава, като дросова клапа. Да. Е, сега на този руския трактор, който такова да има. Но я. А, да, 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 сега. На като. Чуе си ялката във оня жълтия. Карай, макар. Ама такъв пуша, гледай. Бля, такова, отварят му са джаблици. Да, ама няма бебе така. Няма ли? А? Интересно, да го спрем. Какво е сутъч? Е сутъч към тема. О, капа е с бетен глава. Това е част, като ние го вътре не може да се справим. Помогай. Тебе камаза оправи ли са? При мен се е бъгвал. Не знам, ремаркето си купи трях. Това обаче на камаза си издигнал. Просто парвам се още. Сега какво трябва да се прави? Айде. Да ти ще контивираме, ще са няма ти си търси рамко, да. Аз ще намирам, а да не съм бъл. Ама не, не можеш да нещо, трябва първо да контивирам. Да, я преди сега ще контивирам. Сега, при малко към. Сус? При малко. Ей, това. Ами, де върти глана. Давай, сега ще продавам нещо, което ми. This man's fault, I'm going to be. Try to be a little bit.
Тоест трактрос не ми трябва, то също. Чай, че заби! Саш ме изкара. Такова ми като ти трябва, ако събереш пари, купи нов култиватор. Абе, да, точно да ти да е по-голям. Е, не са много по-големи, да, ама нали? Ами да го оставам то. Абе, прави да тук такова, докато аз върши ми взе. Ти искаш най-лесното да правиш, ах ти. Колко е най-лесното? Ами аз вчера колко време култивирах. Да, аз ялката по-малка. Трактора ми беше по-бавен, по-гаден, да се купа. Твоето мъчение беше най-голям вчера. Да. Мъченик. Мошеник? Да, ама мошеник или мошеник? Сашко, да. Айде, а то са... Ах! Малко трактор. А от къвуката. Някаква труба. О, много бързо кара. Тра. Тези две са добре. Друго. Останало. Ща ти са? Такъм на един път ще закарам доста неща. Но ти къде ги караш, бе? На магазина. Ааа, после аз съм сам ти събършал работа. Ти си караш камион, що от тук... Какво карам? Аз искам да вчера да такова, ако ги закарам директно на магазина, повече пари ще вземи. Да, ама такова, виж, ти отиде на месец и шпак неща, такова, отиде на... Какво правиш, жена? Сега какво правя, ако отвирам? Вчера съдя. Браво, браво. Развиваш се. После ти си правил най-многото работа, те или? Това ти да култивираш да са... Аз много съм играл. А? Играм с най-много. А, да, ти в 10 часа кажеш. А, мръзна ми, чао, чао. Аз ще един часа. А ти имате пак... Бачи, аз правя едно само нещо, че стоя на тази глупа и само са бъмка и сгодата. Защото такова, защото беше малко, това е сега също и голямо, че нямаш никакви проблеми. Аз сега съм се оставал. Малият човек, този трактор мой тръгна. Ии, мама ти да е ба! Какво ма направя твой тяга? Баланс чек, къде? Ааа, ти снимаш това за два забива! Какво снимам? Какво малко снимки е? Това забива постоянно. Слушай, избягвам ти. Мрек, какво ще е бъзът? Какво забива, бе? Глума изглежда, ии. Не, сега ще изглежда играта и ще... Малко остана да е изтрия тая град. Тук съм влял за бил постоянно. Ааа,
Саша е стрели после. Пред играта, да може от мен да... И ти снимаш сега, нали? Снимането няма нищо общо с нета. Чакай, снимаш ли? Снимам, да. Я имам пред снимки, правиш ли? Не. Преди малко направих една и ти беше. Преди малко? Преди малко бях направил една и това беше. Не знам, а той като снимаш забия, като правиш снимки. Проблема е, че компютъра работи на 4 гигабайта RAM. Да, да. Това е най-големия проблем с това. Добре, това си мога да функционирам компютъра, знаеш, когато е станал няма някакъв функция. Та игра ма напряга всеки ден. Не, не е от мое нещо, от пинга ми е слаб. То... Абе, ще маха някои неща, които не ми трябва. Какво? Към ще маха някои неща, които не ги ползвам изобщо и не трябва, защото... Уж модови, модови, ама как гледам, само товарят. Ей, пак за... Кога играя, че? Ти трябва да виж как съм душа. Можеш да виж как съм функционирал, ще кажеш това никакъв дърън, че ги правил. Да, е гей. То набира се, че да. Това е забелязваш, че всички проблеми почват да стават да забия на битвата. Почва най-много за битва. Кога? Като съм на нивата. Ами той има повече от такова там. Ние тогава, е гледай, сега като съм на нивата, сега почва да ми пада това. Гета, фокусато, всичко. Защото имаш детайли от всякъде. Как? От детайлито? Аз не мога да играя от тия детайли. Знаеш какво? Виж сега първо като джъниш, като култивираш ма някакви там прахове и разни там. Искаш ли да те кажа как се движи, като че съм с компютър от пета година? То не реагира! На мен ми насича, не са бъде, ама не... Аз съм на някакви сумни 2-3 фпс-та. Ми махни са от там, да. Ама не са, той не бъл са магна. Толкова за пеш си няма бъл са. Де, махам се от мигта и играта почва си, нали? Горе долу, като трябва. Да? Качил съм 3 трактора на 3. Как ще снимаш, казвай. Ами... пак от трактора карам ли там? Така е, като плей човек, какво става? Давай, карай. Ти къде си, бе? До магазина. Аз мога да го закача, да го кача. Това направо на рибарке, който беше аз. Ей, тук си. Зуки, да стане тук, като трябва. Аз трябва да правя клип. Това гледаш, почва някакво забия, забия. Кой го качвам това? Той на мен такова. Не знам такова, но... Не, много ме изявим тази радиоска. Качил задния трактор. Качил. И заплевах и такова. И се ударих в дърво.
сега, за да е помисъл на гориво, като купиш огън култиватор, ще се кача на сканията и ще ма закара до фермата. Да. И като е това очертан, трябва да го оставя за градиш, нали? Да, отиваш. Всъщност го такова разкачува и така го подай. Не си да проведеш трактора. А, излез с трактора от там. Чакай, къде фрак? Деца, а, не парите ми, другото. Трактора, което. Нацикаш рът и... А тук някой лев повече, ама пак повече по-добре. Аз ще поманеви правят. Да е скъпо, друго... Трактора! А, не, не... Той ми каза, кони тоя друго. А, виж... Чакай, сега ще кажа какво да правя. Не, бе, не знам какво да купя, но... Ей, тия за дървата. Ма не, те са ефтини, няма аз. Е, това PJ, PJ трейлер. Да, бе, аз. Ама пак ми стигат... Ми стигат... 57 хиляди струва най-голямо, 37 цяло и... 8 метра. Не, а? По-малко, колко? За 22 бона може вземе 6 метра. Сега ще от колко и 3. Важно е, че ми селката, дайте. Като продам, ще продам и това е. Или маркета не малко, има това 2 бона. Не така, тази два е тия за дървата, Луи Пейджи, трейлер, друго. Я такой. Вземи сканията. Да. Елз, чакай. Трябва взем хем култиватора, хем ремаркетор. Кой имаш преди, че купи култиватор? Не, да го продадем него. Че аз нали го докарах култиватора, бе? Сега прой... А. Аз синия култиватор съм го продал. А, да, бе, продава се го така. Значи трябва ремаркет. AJ-а. Не, другото е малко, където е в това гаража. Дай да идем в фермата да го натварим тогава. Ами, цъкай етап. Не, не, аз пошел да товариш на пирмарки, направо чуваш с някакъв това. Взимаш трактор от това от... Не бе, в това имаш трактор, в гаража имаш трактор, няма. Кое ремаркет трябва на такова? Не, не, натовари тогава трактор, този трактор. Ще чай, че се питаш, якаш пак. Викам, натовари го сега този. Трябва да влее някои искания да пусне това. Не е спусне това. То нали е пуснат? Не е пуснат към цяло. Сега е пуснат. Къде катериш? Опа, смайкът! Кой катериш там, бе?
мисля, че сега.